подвала, камерата, толкова коли и камиони изпревари. Аз също сега гледах в камерата да видя дали го снимам, ама беше Viper май. Това? Вау, вайло, са уливи. Та Viper-а, това газ излезна от колоната, изпревари една камара коли и пак се прибра. Някой е да имаш мощна машина. Ама в смисъл трябва да се кара разумно, защото обикновено тия къде си купуват такива яки коли, нямат много акъл. Така, това е Национал 12 от Аренкон ли, Аленчон ли, не знам как се чете. Това пътуваме за Дрелкс, посока Париж, ама ще фанаме нагоре по 154-ката към Еврелукс. И там от Еврелукс вече ще гона там един Национал. Еха, Rolls Royce, пати машината. Защо така се моткат, бе? Аз съм с две тежести за... за някакви кранове ли са? Липхер пише на тях. Две по 10 тона. Товарих от тази фабрика... А, това радар тук, що не е запаметен. В тази фабрика товарих, където едно време товарахме много, има клипове. Такива тежести за мотокари товарахме за Памплона, за завода на Нисан, за мотокари и електрокари. Сега само две тежести, ама баяти такива, сериозни. Айде, вандат.